хора, аз съм Тасворд и днеска ще играем GTA. И до мен е... Дабл дъмп. Така? И сега тук като сме стрели. Няма, сега ще го убием, само да ни скача. Не. Къде се скачи? Да. О, тука! Стреляй го е. Ето, убил го. Да, айде хора. Пари. Бързо да бягам, бързо. Чай, то къде беше бронежилетката? Ето, ела разиш бронежилетка. Къде бе? Ето ко. Ето. Къде? Къде съм аз? Ето ма. Ела тука. Ела тука по-идея на това. Не стреляй. То ти рисуе. Да, ти ме убиеш с тези жилетка. Къде се спомня? Аз не знаех, че си човек. Добре, ела. Абе, ти ме го стрелят. То си хак. Сигурно използвам aimbot. Да, може би aimbot. Сигурно съм, добре. Бързо оръжията да съберем, то няма вече. Как да взема оръжие, бе? То само ти ги дам. Не оръжие, кола или... Не, жилетката ето тука. Къде, бе? Ти къде си, ела, ти къде си. Ела тука. Ела де съм аз. Ето я. Ти Спуках му гумата и ме аз вземам някакво малко танкче. Дай, следвай ме като го вземеш, чуля. Дай, следвай ме, ела. Къде? На къде да ходим? Ела се. Пък не. Следваш ли ме? Следвам съм. Дай тук. Дай, две. Знаеш, че като тъкнеш контрола се изстрелваш. Това е грешката, която постоянно правим. На къде тръгна? Напред, бе. Ти къде си? Аз не съм контроля, зато. Ето сега. Аз се попада танка само докато карам. Ти ли си, бе? Някакъв... Няма съм скъса на малко танче. Ето. Ела сега. Само един път натисни сега нагоре контрола. Да. И направо продължавай. Чуля? Да се довъртях. Да съм за тебе. Пуши до тебе. Ти. Да? Окей. Нагоре. Без да искам. Ела сега. Ако се попада танка... Ела сега да намерим оръжие. Аз си оръжие. Да намерим... Кола. Ето тук има. Макар че то и като настъпни жива и там може да си избереш, че може да си напишеш LG, той се спълни LG. Те ли, аз не знае. Да бе? LG. Ама пусна от началото. Къде си, бе? Началото му. Като тъкнах LG ма пусна в началото. Въобще LG ще пусна в началото. Ама аз не съм в началото. Бе, тогава напиши Pimp. Пимп? Написах. Не Pimp, как беше сега? Pimp Cars, мисля, че беше. Я чай си намеря играта. Да, напиши Pimp Car заедно. Да се телепортираш тук до мене. Няма такова. Пима, бъде пимп. Пимп кар. Pimp Cars. Карс. Да, ето. Айде да ходим на това. Толкова добър ще формула. То е много гадно, че тук ти задържа нитрото. Не знам. Как ти да ми стигна къде си? Да, ето. Аз съм под моста. Уоу. Виж ме. Във въздуха съм. Омага как? Ела до мене. Защо? Виж, във въздуха съм. Да. Време е да сме малко... I believe I can fly. Touch the sky. I believe I can fly. Ето, чакай се. Да, много яко. Пипнах небето. Омага, брат, как го пипна, нечестно, нечестник.
Хайде ходим. Плачеш тук тръг. Абе, ти беше. Бе, то. Я не знам, аз просто тръгнах ти му бъд. Без да искам. Без да искам. Не! Не беше без да искам. Значи без да искам бъде. Не беше без да искам. Абе. Браво. Не бе. Здесь ще спра. Ама се Тебе върти няма вече като така. флип. Не. Чакай, аз съм при тебе. Съм е тук. Хайде да се гърмим. Ела сега. Да се качим в една кола по-добре. Да, ще качим своята. Ай, качи се. Не. О, мага. За малко Какво правиш? правя глупост. Не засъкат. Заключена ти колата. Добре, тръгни, аз ще цъкна гъто, ти тръгни и се кача в тебе. Тръгни. Тръгвай. Това ще мога да се кача в тебе. Ето така. Качи се по тебе. Маха в тебе. Толкова добър фулвер. О, май гън! Чай се на мапа. Ако се види нещо не се вижда. Чаваме. Не купите. Окей. Нека да отиваме. Не знам. Просто търсим някой. Чакай си. Ще отида да проверя в Гроув Стрит, макар че много надалеч от Гроув Стрит. Просто напиши лоса и май се телепортираш в Лос Анджелес. Да, бе. Ако има... Не става. Не, Чай се. чай малко, има един начин. Напиши Т, напиши наклонено Т. Примерно, ще ти беше Стънс. Стънс. И там скейтбол 1. Гъс, едно гъс е едно. Да, ето. Видиш ме Да. Чай, аз ще Не си... види, не читай да се катерим по сградите там. Уния двата пъти. Ай. Ето го! Ти за какво се качи при мене, бе? Ама аз бе. За какво се качи при мене, бе? Моите съм. Добре. Чик. Ти ще от аз съм такова. Аз написах. Просто телепортира на ръга. Аз не успях да изляза от колата и колата изчезна някакъв тебе. Аз ще пробвам да се качвам по сградите. Нали? Много яко като качиш там горе. Ама без контрол, брат. Аз си говоря на голямата сграда. Да, и аз без контрол. Да, я. На малката. На голямата сграда. Не, качи на малката и паднах. На голямата сграда е невъзможно почти. Не е възможно, аз нали сме го правили? Аз мисля, че сме. И само един път, човек. И то от сигурно стотния път. Не беше ни път, аз преди съм го правил. Добре. Абе, ти да не се бъркаш? Не, прав съм го с голяма, малко по-високата сграда говоря. Да, и аз за нея говоря. Аз само един път съм го правил. Съм се качвал, аз съм сигурен, че съм се качвал, без контрол. Нали сме? Ай, човек. Се учвам там, дете, за лойчето. Да виж качих. На голямата сграда. Ето, да виж качих се. На голямата сграда. Да, ето ма. Как? Очих, просто тъкам нали си стрелкичката бързо и вдигам пресата и се качвам. Аре, бе, без малко. Да, я ще успея, Не, също така. Да правим пак. Ама аз знам как е. За първ път аз си съм разкорен човек. Няма ли хил? Ако ти понякога си по някое време ще хилна. Май няма. Няма, да. Ти ще хилна тебе, не си някакво. Пак се качи. Ай, човек, дразниш. Извиняй! Аре, бе, гледай! Не мога. Бе, Аз на малкото ще кача, защото по-лесно. Аре. Не, сериозно? Ти ни падна ли от мотора? не. Бага ти здравия мотор. Аре, бе. Опа, без да исках, натиснах. Insert.
ела при Гроу Стрит, там със сигурно ще има хора. Ела там, чакаме се пред къщата на Суит. Чуля? По-скоро на CG. Добре си, ай. Аз съм първи. Не знам, аз минал друг път. Не трябва да се чакам там. Тук има някакви лилави. Двама са. Да, виждам така къде сте. Аз съм там. Чай В се. момента минавам до там да стигна. Да има някакви два лави и един зелен, който си кемпа. Да. Ама, виж. Някакъв горе има. Някакъв горе, мисля. Някакъв горе се разхождаше. Стига. Ето. Това е Динамо! Отивам се. Не съм почил Гростри, че си на Гростри. И колко много хора има човек. Има. Я- Ето. С Rocket Launcher са такова. Аз се роби. Не Rocket Launcher, Jetpack. Jetpack. Ето, Лилавия. Уби го. Къде си чанал? Ууу. Уби ли го, бе? Има, да. Има тик. Как се казваш, че виж, и ти с двете оръжия. Как се казва? Мисля, че бяха нелозита... Тик. SMG-та. А? Не, това беше SMG. Мисля, че тик 9. Тик 9, да. Да. Тъкмо си викам SMG, ама аз имам SMG. Аз се че не е SMG. Къде се промени? Не знам да ми изчезва мотора, но ще спомня. Не, къде се промени? Окей. Да отидем и при този други лилавия. Той само стоя, пича и... Малко, аз спрежа малко. Чакай, бе. Си извадя оръжие да го стрелям докато каравам. Окей. Пак го убихме. Уху. И аз имам SMG-та. Да. Вече Има още едно оръжие. Виж, лилав. Ето пак лилав. Ай се качим, давай. Чакай. Ти карай. Пак го убих. То може ти да го килвам да вземаме неща. Обаче, други лилавия. Аре, къде те? И там. Лаве! Дай тук. Асол. Не умира! Не, какво? Не, честно. Аре, бе. Само тебе си такова. Защо не? Да, защото аз... Мене не ме е учил, аз се мърдам. Ето, обърна го. Ти, как се? Как беше? Аре, виж, 3 лилави, качвай се бързо. Виждам базата са и тук някъде. Ето я. 4, 5, опа. Има 5 души, човек. Ще падне яко миле. Яко меле, макар че ми не поръчам убита, защото... Аз съм с почти пълна кръв, ти. Значи с почти пълна кръв, аз съм с почти минимална кръв. Не, лейстер, аз... Моята GTR не е така и не се вижда колко кръв имам. Тоест ти колко кръв имаш. Да, разбрах се. Аз не вече виждам кръвта при мен. Не е добър. Къде си мислиш, че отиваш? Не, то си избяга. Ела тук. Тук е. Тук. То си няма гона, то си бяга с мотора. Не може да бъдеш единственото карти. Бя. Тръгнаме. Ма стреляй мене. Кой ще настреляш мене? Добре. Бързо, качвай се. Бързо! Релечето. Ай, тръгваш ли? Сега ще го блъскам, ще гледаш. Видиш, гледаш ли? Ама, вземи си оръжие и се качи. Бе, тръгвай. Абе, какво правиш, ако слизаш? Ма не слизам, защото аз не мога да се кача. Що? Не се качам, вижте едно, че е заключено. Давай. Вече не е заключено. Кай вече не е заключено? И то стреляй.
Преди това аз не мога да забележа. Този тъс също го убим. Добре, ще скачи. Нищо и той скача. Ето бързо! Малко вода, но той спална вода и преследва го ако искаш. Много отираш въпреки. О, не. Добре. Тук бе! Сега, ком става, мамо? Мам. Бе, пукнах му гума. То се фиксва тич. Правилно, да. Ако... Аз не го оставям на мирата си. Да, ако... Може да се подпава, който до сега съм го подпалил, да, ама... Може. Как се върти? И аз се завъртях. Ще избягат от мен. И там ще отида при сините, виж. Ти са двама. И мисля, че са слаби. Да, репите. Ето ги, двама са, ето ги, идват. Бързо! Ще умира какво? То ще умираше. Върти го. Не. Искам по-жак. Убих го, един го убих. Добре, малко вътре в колата. Аз съм се тук в колата. Чакай да тръгна. Взех 10 000 $, защото съм бил 5 плеера. Ма какво? Защо? Реши на колата. Опа! На безопасно място. Да, като са там горе, няма може да настигне. Нали? Не съм ще може с Х или то май Ж беше, не знам. Level up, yeah. Congratulations, you are now a Gamer X newbie, rank number 1. To reach the rank 2, the skill and Стрелят бе! Опа! Аз не виждам тя. Нищо и тази да пак. Аз ще стоя да Аз се взех неща спокойно. Това ми не духа много ти спокойно. Чай се. Как не ми казват да взех нещата спокойно. Енерджи... Аз се взех нещата, да бъде спокойно, няма да виждам, няма ингредиент. Няма никой да ти вземе нещата, аз съм... Ето ма, къде си? И тук стрелям с тези с кошарите. Кошари, елате тука! Ще им поискам 20 лева. Бързо стреляй ги. Панице! Браво. Убих единия. Чакай бей! Не съм се предага спокойно. Убиха ме! Убиха ме! Убиха ме! Аз убих сонг. За... Нима, аз имам много яки неща имах. Аз се взех. И така, това беше първи епизод от GTA Samp, нали? И така, чао. Чао!